Радио Шумен. Точно и на време. Направи се сам. Добър ден, уважаеми слушатели! Добър ден! Започва поредното издание на предаването на Радио Шумен "Направи се сам". Предаване, което, както ви казахме, има основна цел да предоставя актуална информация за предприемачите и за малкия бизнес. Дали сме успели в първото издание на предаването, ще кажете вие. Иван Ламбов е автор и продуцент на "Направи се сам". Да ви припомня и кой е моя колега Иван Ламбов. Сериен предприемач, завършил висшето си образование в САЩ, партньор в 2 инвестиционни групи, китайска и американска, преподавал в няколко университета в САЩ и Китай, консултант към Европейския съюз по въпросите на малкия и среден бизнес, живял и работил последните 20 години в Европа, Азия и Америка, а в този час той е в ефира на Радио Шумен в качеството на водещ на бизнес предаването "Направи се сам". До 18 ще му партнирам аз, Красимира Петкова, а музиката ще избира Гошо Аспарухов, който предлага да започнем така. Пълен си с идеи, но нямаш пари. Имаш пари, но нямаш идеи. Разполагаш с пари и идеи, но не знаеш как. Направи се сам. Отговорите на всички въпроси за правенето на бизнес. Вие сте с предаването за предприемачи "Направи се сам". Както вече ви казахме, уважаеми слушатели, основната ни цел е в него да дискутираме теми, които имат силно практическа насоченост. Как да преценим дали бизнес идеята ни е добра, как да я реализираме, как да я финансираме, как да глобализираме бизнеса си. Смятаме също така, че няма нищо по-добро за един млад предприемач да чуе лично от друг успял предприемач как той е стартирал бизнеса си и как е стигнал до тук, до мястото, до което е в момента. Така и стартирахме в първия брой. Чухте разговор с изпълнителния директор на Световната агенция на предприемачите Майкъл Джейкъбсън. Над 1000 слушатели, виждаме, са посетили Фейсбук страницата на предаването и са слушали този разговор, освен тези, които са ни слушали на живо преди един четвъртък, разбира се. Сигурно помните какво каза Майкъл тогава. Ще го цитирам съвсем накратко. Аз смятам, че предприемаческият дух живее в много повече хора, отколкото ние сме свикнали да мислим. Много е важно обаче хората, които наистина имат желание да започнат свой собствен бизнес и да чувстват, че са подкрепени от държавата и от други организации. Изпълнителният директор на Световната агенция на предприемачите говори много в това интервю и за глобализацията на бизнеса изобщо. И съм убедена, че много от бизнесмените, които сега ни слушат, си казват, може би и с насмешка, за каква глобализация можем да говорим ние българите. Твърде сме малки. За да отговорим на тези въпроси, сега ще ви припомним една малка част от разговора ни с Майкъл Джейкъбсън, а после колегата Иван Лампов ще коментира казаното от него. Уверявам ви, ще бъде интересно. Направи се сам. Какво бихте искали да кажете на предприемачите, които ни слушат в момента? I think that the most important thing that an entrepreneur can do is to have a vision. You must have a vision, and most entrepreneurs do. The key then is to balance. Мисля, че най-важното нещо за един предприемач е да има идея. Ключът към успеха е да намериш точния баланс между идеята, иновацията и реализацията на тази идея. От една страна, не би трябвало да стоите пред компютъра цял ден и да изпращате мейли, например. Това е твърде много реализация. Не ти остава време за мислене. Не трябва също обаче по цял ден да лежиш на дивана и да се опитваш да предвидиш всяка една бъдеща ситуация. Това е твърде много мислене. Тогава ти се превръщаш просто в мечтател. За да успееш в бизнеса, трябва
трябва да умееш да балансираш мислене с работа. Така че, намери идея. Тя никога няма да е перфектна. Никога няма да е перфектно времето за реализацията й. Или всички неща около теб да се подредят по идеалния за теб начин. Нищо не е идеално. И когато се почувстваш достатъчно уверен, действай. Имаш идеята, събери колкото се може повече информация и ресурси и действай. Ситуацията никога няма да бъде перфектното 10 от 10, но ако е 6 или 7 от 10, това е най-доброто, което можеш да очакваш. Действай! Започни да работиш по идеята си и продължавай да търсиш по-добри решения, да правиш промени в процеса на работата. Процеса на усъвършенстване е паралелен с процеса на работа. Така че моето послание е: ако имаш бизнес идея, действай, не отлагай. Не чакай до утре, до следващата седмица, до следващия месец, до следващата година. Не чакай да се ожениш или децата да завършат. Няма идеално време да започнеш бизнес. Винаги ще има някакъв проблем. Действай сега и така ще направиш нещо добро не само за себе си, но и за хората около теб. Да. Нещо друго, което бихте искали да кажете в заключение, нещо, което съм забравил да попитам? В заключение бих искал да повторя. Мисля, че наистина има много добри предприемачи в България, но ние живеем в глобален свят. Така че много е важно за предприемачите в България да намерят начин да глобализират бизнеса си. Има много различни канали, които могат да използват за тази цел. Например, биха могли да се обадят на българското посолство в Лондон, различни държавни организации. Въобще, трябва да потърсят всички възможни начини да се глобализират, да имат достъп до пазари в Европа, в Америка. Това не означава, че те трябва да напуснат България или да преместят бизнеса си извън България. Те могат да са тук в страната си и да продават стоките и услугите си в цял свят. Те могат да се гордеят с това, че са българска компания, но в същото време да търсят пазари в цял свят, което ще им донесе много по-големи печалби. Няма никаква причина да не правят това. Много български предприемачи казват: ние сме малка държава, регионът, в който се намираме, е такъв и така нататък. Аз им отговарям: да, така е, но това са само извинения. Въпреки това, българските компании могат да бъдат глобални и това всъщност би намалило риска им, а не би го увеличило. Така, това бе част от интервюто, което излъчихме в предишното първо предаване с изпълнителния директор на Световната агенция на предприемачите Майкъл Джейкъбсън. И тогава не остана време, а за нас, както ви казахме в началото на тази и на предишната ни среща, няма нищо по-важно от това да бъдем практически максимално полезни, защото Иван може, той е предприемач, аз ви казах съвсем накратко с какво се е занимавала и продължава да се занимава сега. Сега ще го помоля да се опитаме да убедим аудиторията, че наистина и българските фирми могат да бъдат глобализирани. Защото сигурно си чувал, ти си в сферата на бизнеса от много време. Твои колеги не може да не са ти казвали: бе, каква глобализация в тези условия на криза, ние сме малка държава, малък пазар. Така как българският предприемач да повярва, че наистина и той може да глобализира бизнеса си? Да, мисля, че това, което Майкъл Джейкъбсън каза в интервюто, което тук що чухте, е много важно. Това е един много важен проблем, който стои пред всяка една малка компания в България, която има амбициите да стане голяма компания. Много е важно за тях да намерят път към европейските и световни пазари. И ако трябва с едно изречение да кажем как може да стане това, може би най-краткият начин да определим този начин е като препоръчаме на тези компании да запазят имплементацията на бизнеса си в България,
което носи определени предимства, с които мисля, че всички... Като, например, имаш предвид по-евтина работна ръка, по-евтина суровина или? Именно, да. Мисля, че това е нещо, това са фактори, които са познати вече на предприемачите, по-евтина работна ръка, наличието на определени ресурси, които са им дали възможността да разработят тяхната услуга или техният продукт. Но когато стигнат до момента, в който решат да атакуват европейските и световни пазари, подходът трябва да бъде малко по-различен. Както казах, добре е да запазят имплементацията в България, компанията да си остане тук и да продължава да се възползват от факторите, които са им помогнали да бъдат вече успешни на българския пазар, но да помислят за преместване на тези функции от техният бизнес, които са ангажирани с привличане на инвестиции и с продажби. Как? Хайде да се опитаме да кажем конкретно как. Да, един съвсем конкретен пример, ако разбира се е възможно в момента. Най-общо казано, аз мисля, че има два такива начина да изнесат тези функции навън. Реален и виртуален. Значи, разбира се, това, което биха предположили повечето наши слушатели, е, разбира се, тази компания да помисли за офис извън страната. Някъде в Европа, в така добре установените центрове за предприемачи и малък бизнес в Европа. Това са места като Лондон, Берлин, Хелзинки, Стокхолм. Но това би струвало доста средства. Това би коствало доста средства. Приемаме, че предприемача, който сега ни слуша, няма тези средства. Ти каза, че има и друг начин. Какъв е той? Другият начин е съответно да придобият тази експертиза, която им е необходима в техния офис в България. За съжаление обаче, аз не бих казал, че този начин е значително по-евтин, отколкото първият начин, защото тези хора, които притежават тази експертиза, също струват доста пари. Затова аз лично бих препоръчал на предприемачите и по-малките компании да подходят малко по-нетрадиционно към този проблем. Има организации, институции и компании, които се занимават именно с това. Те могат от ваше име да работят за това да привлекат инвестиции във вашата фирма или да ви срещнат с потенциални клиенти в Европа и света. Тези институции и компании могат да бъдат спонсорирани от европейското или национални правителства. А също могат да бъдат и частни компании. Например, както Майкъл Джейкъбсън спомена в интервюто си, ако имате възможността, може да се обадите на нашите търговски представители в посолствата ни извън страната, в Европа и света. Също така може да потърсите помощта на Агенцията за малките и средните предприятия в България. И разбира се, имате тази опция да се свържете с една от няколкото такива частни компании, които извършват такива услуги. Ще бъде ли твърде скъпо това, защото когато чуем частни компании, си мислим, че става дума за една сума, която много често би могла и да е непосилна за нас. За съжаление няма такъв начин, който да не ви струва абсолютно нищо. Всъщност всички тези начини, които не ви струват нищо, те минават през агенции и институции, които са свързани с спонсорство от Европейската общност или на национално ниво. Но ако трябва да бъдем напълно откровени, не очаквайте кой знае какви резултати
от точно тези институции. От тях по-скоро бихте могли да получите полезна информация. Но ако искате да получите реални резултати, измерими резултати, например, този месец искате да направите 3 срещи с потенциални инвеститори и 5 срещи с потенциални клиенти в Европа или останалият свят, останалата част на света, тогава има нужда да работите именно с такива компании. Техните услуги са значително по-евтини, отколкото това, което би ви коствало на вас да реализирате това сами. И да тръгнете по тромовата пътека, за която ти говори преди малко, само от любезност, нали да казва, с държавните структури, където ще ни излезе неизвестно колко и най-вече кога. И на колко врати трябва да се хлопа. Там конкретен резултат. Как могат евентуално слушателите, които проявяват интерес, разбира се, да разберат коя от фирмите, за които ти говориш, че извършва такъв тип дейност, е наистина читава фирма и това е фирма, която ще им свърши работа? Най-добре е в такива случаи да поискате референции от клиенти на тази компания, да говорите с тях и да се убедите, че тя наистина е била от полза за тези клиенти. Това е, може би, най-добрият начин. Освен това, има много такива мнения, които бивши клиенти на такива компании споделят в социалните мрежи. Това е също начин да разберете дали вършат работа или не. Но вие всъщност много бързо сами бихте разбрали дали има полза от работата ви с тази компания или не след първия или втория месец, защото вие би трябвало да видите някакви резултати в рамките на първите 2 месеца. Така, аз си давам сметка, надявам се, че и голяма част от нашите слушатели, че в едно предаване ние не можем да разработим до край темите, с които се захващаме. Ето, днес решихме да започнем с глобализацията, затова защото тази тема излезе още в първия ни разговор, миналото предаване с изпълнителния директор на Световната агенция на предприемачите. Аз знам, че има още много други детайли и нашите слушатели, надявам се, ще се научат да слушат това, което казват нашите събеседници, затова защото ние ги избираме така, че те наистина да бъдат полезни с конкретните неща, които те ни казват. Аз си мисля, че и ние можем да им бъдем полезни, защото освен, че могат да ни слушат в ефира на Радио Шумен, ние ги каним и на нашата Фейсбук страница. Нека да им кажем как всъщност да ни намерят, защото аз виждам, че вече имаме десетки гости в нея и надявам се, че те ще станат и повече, но нека да им кажем как биха могли наистина да ни намерят и ако имат и своите въпроси, те могат да ги задават и ние, уверявам ви, уважаеми слушатели, ще намерим подходящите събеседници, които да ви дадат възможно най-компетентните органи. Как да ни намерят? Иван ще каже. Да, на Фейсбук може да ни намерите, като напишете на кирилица "Направи се сам". Тези 3 думички по-отделно, "Направи се сам" на кирилица. Или може директно да напишете facebook.com "Направи се сам" на латиница слято 3 думички. Това е начинът, по който може да намерите на Фейсбук. Това са двата начина. Аз ще добавя, че можете да се обадите и на телефоните в студиото. Ще ви ги припомня: 855-145 и 855-155. Кода на Шумен е 054. Пълен си с идеи, но нямаш пари. Имаш пари, но нямаш идеи. Разполагаш с пари и идеи, но не знаеш как. Направи се сам. Отговорите на всички въпроси за правенето на бизнес. Както каза моя колега Иван Ламбов, няма нищо по-вдъхновяващо за един млад предприемач да чуе как друг е успял по пътя си до там, където е сега, и мисля, че ние сега можем да ви представим един такъв пример. Иван всъщност ще представи с кого разговаряхме този път, с един наистина успял предприемач, но Иван ще го представи, защото освен, че той води разговора с него, се познават и лично и той познава и неговия бизнес. Да, този път разговаряхме с Даниел Лорер, който е партньор който е сериен предприемач всъщност и е партньор в няколко компании и е
доста успял. Той е от нашия регион, от Варна. Една от фирмите му, втората му фирма по-точно, е получила финансиране от един от двата акселератора в България. А ние с един от представителите на този акселератор говорихме в първата ни среща. Да, вие всъщност чухте интервюто с един от партньорите на този акселератор. Да, Даниел Томов, да. С Даниел Томов, точно така, предния път. И там всъщност говорихме за това как е съществена разликата между финансиране получено от акселератори и финансиране получено от някои от европейските фондове и защо е по-добре всъщност фирмите се стремят да получат финансиране от акселератор. И мисля, че това, което Даниел Лорер казва в това интервю, което предстои да чуете току-що в следващите минути, е една прекрасна илюстрация за това как работят акселераторите и какво може да постигнете с една такава инвестиция. Само предварително искам да ви кажа, че тази фирма, която е финансирана от акселератора на Даниел, тя всъщност предлага услуга, която е свързана с социалните мрежи. Ами, да чуем този разговор. Направи се сам. Добър ден, господин Лорер. Добър ден, здравейте. Добре дошъл в нашето предаване за предприемачество "Направи се сам". В нашето минало предаване обсъждахме темите за глобализацията на малкият и среден бизнес и също така за финансиране на малки компании чрез акселераторите в България. Затова искам да продължим с тези две теми и да ви попитам за вашият опит като предприемач и по-специално като предприемач, който е получил финансиране от един такъв акселератор в България и съответно за пътят, който е извървял вашият бизнес в процеса на придобиване на такъв капитал, след това опита ви в самият акселератор и какъв беше резултатът от това? Първо, нека да благодаря за поканата. Много се радвам, че съм поканен да споделя този мой горчив и сладък опит в предприемачеството. Аз съм от поколението на зрелите предприемачи. Първият ми стартъп беше още в годините на .com бума, в началото на 2000-те години. И мога да разкажа доста любопитни неща за този период, но това, което виждам сега, е изключителната разлика в начина на правене на стартъпи между средата тогава и средата в наши дни. По-специално средата в България, която благодарение на вече съществуващите акселератори за стартъпи се е променила изключително позитивно. Докато в тези години предприемачите трябваше да научкват пътя сами и особено в България това беше почти невъзможно. В наши дни с помощта на тези акселератори пътя за повечето млади хора вече е трасиран, той е прокаран, той е пределно ясен и смело мога да кажа, че единственото, което ги дели от тях и един глобален успех като млад стартъп, е само единствено собствената им амбиция да го направят. В България вече имаме както акселератори, така и мрежи от ментори, финансирания и експозиция към световните пазари, която може да им позволи да превърнат всяка една идея в нещо изключително, стига наистина да го желаят. Да, значи малко да ни кажете повече тогава за тази среда, как се е изменила към по-добро и какъв беше вашият опит в работата ви с един от тези акселератори в България? Идеята на акселераторите за стартъпи е да предложат на младите предприемачи по-структурирана среда, в която те да развият своята бизнес идея. В крайна сметка, един бизнес е преди всичко неговия екип от хора, които са мотивирани около някаква идея, но повечето акселератори, които, така да се каже, професионално
се занимават с създаването на успешни бизнеси и генерирането на нови бизнес идеи, са наясно, че за да се случи това са необходими много неща. Необходима е добра идея, необходимо е абсолютно надъхан екип, необходимо е задължително финансиране, което между другото не трябва да е твърде голямо, но трябва да е достатъчно, за да може една така идея да се провери и валидира в бизнес среда дали работи. Необходима е мрежа от ментори, хора, които се радват на стартъпите, милеят за тях, обичат да им помагат, естествено виждат за тях някакви бизнес възможности за тях самите. Да. Необходима им експозиция към международни пазари. Било то чрез ментори или други акселератори, които са свързани в мрежа с нашите, било то чрез международни компании, които в наши дни вече са глобализирани и се интересуват от това да ползват новаторски идеи, независимо от това къде по земята те са създадени. И един акселератор, и по-специално тези, които съществуват при нас вече, трябва да предлага всички тези неща на стартъпите, които инкубира. С други думи, акселератора не е просто офис, където младите хора се събират, а и доста допълнителни услуги, които им помагат да развиват техните идеи по-бързо. Как всъщност убедихте въпросният акселератор да инвестира именно в вашата компания? Предполагам все пак, че има доста голям брой компании, които се съревновават за такава инвестиция. Защо точно вие? Какво спечели доверието на акселератора? Наистина, съревнованието е голямо и то е изключително интересно, защото има много талантливи екипи, има много чудесни идеи, които кръг след кръг се състезават за финансиране и място в акселераторите. Да. Всъщност една от много позитивните ефекти на тези акселератори е да създават именно такъв ускорител на идеи и на начин на мислене. Така че дори всички тези стартъпи, които не са прияти в акселераторните програми, намират своя път в допълнителни и съпътстващи програми около тях и цялата екосистема, която се дава. Защо точно ние, не мога да кажа, т.е. имам някои спекулации, повечето хора с идеи, хора, които са предприемачи по дух, искрено вярват, че в тях инвестират заради идеите им, заради невероятната бизнес концепция, която имат и така нататък. Истината е, че повечето акселератори или най-малкото инвеститори в съвсем начални бизнеси наистина се интересуват от идеята на бизнеса, но това, което ги интересува поне толкова или ако не и повече, е качеството на екипа, който трябва да реализира тази идея. Ако зад една добра идея стои екип, който не е убедителен като цяло или в частите си, повечето акселератори или инвеститори ще преценят, че макар и с добра идея, тя има малък шанс да бъде реализирана. Така че, за да инвестира в нас акселератора, предполагам, че им е харесва както идеята за нашите решения с дрони, така и екипа, който е изключително опитен и много хомогенен, който работи от много време заедно и, така да се каже, копае за тази идея от доста време насам. Значи съвет към младите предприемачи, когато представяте бизнеса си пред инвеститор или акселератор, представете добре не само идеята, но и екипът. Задължително. На тези две неща трябва да бъде обърнато основното внимание. Бизнес идеята и екипа, който ще я реализира. Смея да твърда вече в качеството ми на ментор пък на много стартъпи в нашия акселератор, ние имаме такива обменни програми, че повечето стартъпи преживяват 1, 2, 3 или повече пивота, т.е. преобръщане на първоначалната идея в съвсем различна форма. По някакъв начин свързана с началото, но не непременно същата. Т.е. бизнеса може да еволюира и това не е проблем за нито един акселератор, стига екипа да е устойчив и да удържи на напрежението и да продължи да развива нещата в правилната посока. Доколкото аз знам, вашият опит с акселератор е много добър и резултатите от вашата работа с него също са на лице. Вашата компания е получила допълнителна инвестиция и била придобита, доколкото знам, от чужда компания. Частично. Да.
частично да го наречем. Да. Но това е 100%, бих казал, заслуга на работата ни с Акселератор. Без тях би било изключително трудно да постигнем подобен успех в толкова кратки срокове. Всъщност Акселератор означава ускорител и аз определено го виждам като наистина точно това, ускорител на бизнес идеи. Доколкото знам, тази чужда компания е австрийска и е така доста сериозна по размер и е придобила част в вашата компания. Да, тя е сериозен концерн, около 200 милиона евро оборот годишно, т.е. солиден партньор в нашия бизнес, да го наречем. Искам също да ви попитам за вашият опит като ментор, както току-що споменахте. Освен това, вие сте и сериен предприемач. Знам, че в момента работите с друга стартъп компания, която разработва една много интересна технология, свързана с дрони, безпилотни летателни средства. И искам също да ви попитам какъв е вашият опит с тази компания в работата ви с други такива стартиращи компании. Да, наистина предприемачеството до голяма степен е вирус, който когато веднъж е хванал човек, е доста трудно да се оттърве от него. Наистина с момчетата от дроните се намерихме в нашия акселератор именно в качеството ми на ментор, което е много любопитен аспект, тъй като когато човек работи в акселератор, има достъп с много хора с изключителни идеи, с изключителни екипи и с някои от тях той вижда, че може да им помага, вижда, че може да имат някакви отношения като бизнес партньори, като това да си спомоществователстват един на друг. И именно в качеството ми на ментор аз открих тези изключителни момчета, които се занимават с една доста съвършено уникална технология за дрони. И постепенно от ментор станах и инвеститор и сега работим заедно именно за тази идея, която, ако мога да обобща с две думи, всъщност представлява амбициозния план за това да създадем Google Earth, само че на живо. Тоест, представете си картинките от него, които се случват обаче не от спътници, а от дрони и са на живо във всеки един момент. Това звучи много интересно и предизвикателно. Наистина предизвикателството е голямо, но пък за сметка на това е много вълнуващо и лично нас много ни радва, че се случва точно тук в България. Какви са вашите съвети към такива именно компании, към младите предприемачи? Какво бихте ги посъветвали? Как да подходят към такива важни въпроси, като привличане на инвеститори и глобализиране на техния бизнес, защото мисля, че без глобализиране на бизнеса ще е доста трудно на една компания в рамките на българският пазар да бъде много успешна. Това е съвършено верно и аз намирам, че глобализацията всъщност е много полезна за България, тъй като българските компании, които не са обременени с начини на работа от миналото, имат невероятната възможност да играят в целия свят. Целият свят днес е отворен за нови технологии и няма никакви пречки за компании от България да се съревновават където и да било, стига да са конкурентни, тъй като естествено нашия локален пазар е доста малък и не може да предложи достатъчен обем за разгъване, но за сметка на това пък целият свят е отворен за нас. Така че моят единствен съвет към всеки, който има добра идея е да го направи сега. Моментът е чудесен, възможностите са там, акселераторите са правилния път за начало, особено на бизнес идеи в ранен стадий, тъй като те предлагат точно този достъп до глобалния свят по-бързо и по-лесно, отколкото те биха го открили сами. И бих казал, не се колебайте, сега е момента. И друг персонален съвет, колкото по-млади, толкова по-лесно и по-добре.
Не се колебайте, сега е момента и колкото по-млади, толкова по-добре. Аз мисля, че подобен съвет чухме в първото издание. Действайте сега и не си търсете извинения, но понеже като че ли пак няма да можем да кажем всичко, което си бяхме наумили преди началото на срещата, аз искам да обясним, ако е възможно, разбира се, в това кратко време на нашите слушатели. Много често говорим, нали, акселератора може да помогне, както каза и нашия събеседник, това е всъщност един ускорител, най-образно казано. Каква е разликата? Ти каза и преди интервюто, че е много важно да се направи разликата между финансирането с европейски пари и финансирането с тези ускорители, акселератори. Защо всички вие, които разбирате от тези неща, казвате, че това е по-добрия вариант? Да, значи основната идея и от двете интервюта, които чухме днес, беше сега е момент, действате, условията са много добри. Колкото по-млади, толкова по-добре. И аз напълно споделям това мнение. Наистина е така. И само да ви припомня, че крайният срок за кандидатстване за европейски средства, финансиране от един от акселераторите в България е тази неделя, 8 март. Така че наистина действайте, има още малко време, подайте документи и дано да сте успешни и да получите това инвестиране. Сега, каква е разликата между инвестиране, което бихте получили от един от акселераторите или от европейските фондове, които работят в България? Трябва да кажа, че въпреки, че в крайна сметка вие получавате някакви пари и от двата източника, разликата е огромна. Всъщност, Даниел в това интервю, което току-що чухте, спомена за някои от предимствата, които предлага акселератори. Те са наистина значителни. Значи, докато при европейските фондове вие пишете няколко месеца едни дълги предложения, след което някаква комисия ги преглежда, одобрява или не одобрява, след което вие залагате апартамента си, влагате тези пари в това, което правите, изпълнявате някакви условия, срещу които получавате средствата, както са ви обещали. При акселераторите схемата е абсолютно различна. Там получавате парите веднага. Въобще идеята за създаването на тези акселератори от европейските институции е да създадат структури, които са много подобни на тези частни инвестиционни компании, които влагат пари в стартиращи компании и предприемачи. Тази идея за акселераторите всъщност е идея, която възникна преди около 15 години в Америка и по примера на частните акселератори в Америка, Европейската общност реши да създаде такива в европейските страни, включително и в България. Значи тези акселератори разполагат с тези европейски средства. Те са в техните банкови сметки. Вие се появявате пред тях така, както бихте се появили пред всеки един инвеститор. Убеждавате ги, че вие имате прекрасна идея, че можете да я реализирате, имате правилните хора, които могат да реализират идеята в вашия екип, след което в рамките на седмица или две, в много кратък срок, партньорите в този акселератор решават дали да инвестират в вас или да не инвестират. Тук няма някакви сложни бюрократични схеми и критерии. Те решават. Това са хора, които самите те са предприемачи, имат опит в бизнеса и те имат тази възможност, която им е дадена от Европейската общност, веднага да решат дали да инвестират във вас или не. Те могат да започнат с една инвестиция от 25 000 евро или могат да инвестират до 200 000 евро в вашата компания. Срещу което обаче те придобиват дял в вашата компания. Значи това е съществена разлика между инвестиция, получена от Европейски фонд и акселератор. Те добиват дял. Този дял е между 6 и 7%. Което означава, че те също са мотивирани бизнеса там и проекта да върви за това, защото са собственици, казани най-кратко. И тъй като наистина много напредна времето, можем ли съвсем накратко все пак да кажем как да се представим ние пред тези предприемачи, които държат парите от Европа
по своите банкови сметки, както ти каза, така че да бъдем успешни и тъкмо нашия проект да бъде утвърдение. Да. Значи ние имаме наистина много малко време и ще трябва тази тема да я дискутираме в отделно предаване. Аз само бих си позволил сега да кажа, че при презентацията си пред потенциалния инвеститор, дали ще бъде той акселератор или някакъв друг инвеститор, много е важно да сте убедителни и аз тук ще се възползвам от правилото, дефинирано от легендарният Гай Кавасаки. Това за повечето от вас е име, което не се нуждае от допълнително представяне, но все пак за тези от вас, които не се сещат в момента, къде са чували това име, искам да ви припомня, че този човек, роден в Хонолулу, Хавай, 83-та година започва да работи в Apple, рамо до рамо с Стив Джобс и през следващите 4 години той е главният евангелист на компанията. 1995 година той основава собствена компания за инвестиции, Garage технологии, Garage Technology Ventures, която е инвестирала до момента в компании, които след това са станали много успешни. Това са компании като Pandora, Tripwire, The Motley Fool, Delight Design. И да не ги изброяваме, да. Знаеш и още няколко други. Ние можем да говорим още много за Гай Кавасаки. Разбира се, ако не обиждаме голяма част от аудиторията, защото съм убедена, че много от тях може би го познават, но ще издадем ли една тайна и да открием завесата за нашето следващо предаване, което ще бъде след един четвъртък. За сега това е периодичността на излъчване на нашето предаване, че ние снощи успяхме да се свържем по телефона с Гай Кавасаки. Открихме го в Калифорния. Уверявам ви, че той каза страшно интересни неща. Написал и няколко книги за това как да бъдем успешни в бизнеса като предприемачи. Така че ние ще излъчим това интервю в следващото предаване. А сега само в секунди какво пожела Гай Кавасаки на предаването, а и на неговите слушатели, разбира се. I wish a great success and someday I hope to visit Bulgaria. I've never been to Bulgaria. Така, това бе пожеланието на Гай Кавасаки, един от събеседниците ни в следващото издание. Знае, че останаха още много недоизказани неща, нали така, Иван? Имаме още... Да, още Иван, като човек, който е много навътре в нещата, за които ние говорим, се си мисли, че сме казали много малко, но що са предавания напред, не ги пропускайте и бъдете с Направи се сам, предаване за бизнес на Радио Шумен, защото уверявам ви наистина, че от Иван Ламбов и от събеседниците, които той кани в това предаване, можем да ви бъдем само полезни. А сега от екипа реализира от днешната ни среща Гошо Аспарухов, Иван Ламбов и от мен Красимира Петкова. Пожелание за една приятна, спокойна и успешна вечер. Лека вечер.